И сега казваме от ваше име. Добър вечер на Войслав Тодоров. Здравейте. Добре дошли, господин Тодоров. Представител на Изправи се БГ. Една нова формация, която се бори за своето място. Обаче днес се борихте под дъждовните капки в Благоевград и се присъединихте към протеста на хората срещу замърсяването на въздуха. Какво всъщност ви казаха те? Точно така. Бяхме днес в Благоевград, където там хората организират подписка срещу една инсталация за изгаряне на биомаса, която те се опасяват, че е един от причинителите за замърсяването на въздуха в града. Знаете, темата за мръсния въздух е много голяма тема в цялата страна. Всъщност България е една от държавите с най-мръсен въздух в цяла Европа. Имаме такъв проблем и тук в София, в Шумен хората са да се оплакват от това и от една къде нова инсталация, която искат да правят. Днес прочетах, че на днешния митинг, на днешния така протест е внесен сигнал до прокуратурата. В Благоевград да сигнализират и прокуратурата за нарушения там, но проблемът Само две думи и искам да кажа, че наистина е много голям с замърсения въздух. Знаете, те само в България всяка година около 14 000 души според данните на Световната здравна организация са хората, които умират в България, страдат именно от замърсения въздух. И в Благоевград ситуацията е такава именно до частично и заради промишленото замърсяване. Така че съвсем логично е хората да са притеснени. Ние заради това бяхме там, за да ги подкрепим. Те вече са събрали над 700 подписа, с които искат да се направи строг контрол, строги ги проверки за това. Ама това, доколкото аз знам, не има първия протест. Да има. Някъде в края на миналата година имаше подобен. Точно. Но сега в съвсем големи детайли не мога да вляза, но доколкото аз също знам, това не е първия протест на хората там. Проблемът той като е период, като е така системен проблем, явно именно, протест. И в даден момент хората вече решават, че трябва да предприемат реални действия, за да може да бъдат да чути, така че ние именно заради това ги подкрепяме по начина, по който подкрепяме хората и от Бобов дол, където там същото, знаете, че имаха такива оплаквания. В Перник пуснахме, дори преди седмица-две пуснахме становище и от името да Изправи се БГ за една нова инсталация за третиране на отпадъци там, което също хората се притесняват, че ще замърси околната среда. Извинявам се. Въобще, не е коронавирус, нали? Не, алергия. Шегувам се. Така че цялостно ситуацията с замърсяването на околната среда в цялата страна е изключително голям проблем. Това касае както отпадъците, така и въздуха, така и водата. Да, тъй като заговорихме за това, да кажем какво ще правим ние с тези буклуци направо. Сега проблемът, този е много, много, много пластов. Да. Ние от Изправи се БГ предложихме конкретни законодателни промени, които смятаме, че биха решили до голяма степен този проблем с зарива на България с отпадъци, и той е по няколко направления. От една страна е вноса. Тъй като внасяме в момента почти безконтролно отпадъци. Е, нали, някакви ограничения наложиха? Всъщност, смислените ограничения, които трябва да бъдат наложени, ние ги предложихме и до този момент, за съжаление, никой народен представител не е бил достатъчно смел, за да ги подпише и да ги внесем в Народното събрание, така че да бъдат разгледани в пленарна зала. Става дума за ограничаване на първо забрана на внос на отпадъци от трети страни. За страни от Европейския съюз няма как да се въведе такава забрана, но това, което може да се направи, е да се сведе количеството на отпадъци, които се внасят, до максималния капацитет на инсталациите, които
третират тези отпадъци. По този начин ще е ясно, че бакука, който влиза, ще бъде детратиран своевременно, няма да бъде натрупван на огромни бали, както е в случая в цялата страна. Ние ходихме, да речем, в Пазарджишкото село Варвара. Да. Там могат да се видят стени от бакук, високи 7-8 метра поне, дълги стотици метри, наистина бях там, говорим за стотици метри отпадъци, наредени бала след бала, купчина на след купчина, на които просто е така стоят на открито, вали ги дъжд, от това, което се стича от тях, се пропива в почвата. Какво се случва? Кой е да направи въобще екологична оценка? Това нещо абсолютно не е ясно. Поподобна е ситуацията и дори в Попово, където също бяхме, в Батакса, в един склад, който тече от къде ли не. Така че в момента тази ситуация е абсолютно неовладяна. И именно заради това друго наше предложение, което предлагаме за законодателна промяна в тази посока, е да се въведат ограничения за това къде могат да се складират тези отпадъци. Само в непосредствена близост до инсталациите, които трябва да ги третират, така че или на мястото на самите инсталации, така че да е абсолютно ясно, че това нещо може да бъде там за много по-кратко време. Това е друго наше предложение за намалени срокове за съхранението. И в момента един такъв отпадък може да стои до 3 години. Първо, контрола, дали въобще са 3 или са повече. Господин Тодоров, ние знаем ли на колко места в България има някой, направил ли е една карта на буклуците, които са внесени в България и къде са разположени? По данни на Министерството на околната среда и водите имаме около 5000 такива места за съхранение на отпадъци. Тук говорим за легалните, тези, които имат издаден дени различни. А нелегалните? Нелегалните са още повече. Дори само в София имаме сигнал от район Нови Искър, където само в този район има 30 незаконни сметища. Ако погледнем дори в рамките на самия град, вътре в околовръстното, между Горубляне и Младост, където трябва да бъде един от парковете на София, аз и като общински съветник бях голям радетел на това да се реализира този парк, той в момента, там като се отиде, той зарина да с отпадъци на някои места. Използване бе през годините като незаконно сметище, което се разширява и разширява и там на моменти отпадъците са също по-високо от човешко. Добре, дълги години вие бяхте и общински съветник и дълги години се говори за тези отпадъци. Построихме един завод там на гара Яна, нали, голям, модерен, бяхме на откриването, не знам вие били ли сте, имаше песни, танци, хора, ръченици, всичко имаше. Завода се откри преди аз да бъда общински съветник. И какво стана? Но сега, този завод е абсолютно недостатъчен. Защото той това, което прави де-факто, е да прибира от отпадъците на София, да прави едно сепариране, което е доста неефективно, понеже от него се заделят едва 10% от отпадъците, които да бъдат за рециклиране. Останалите се изсушават, пресират, правят се на тъй наречения RDF, който след това трябва да бъде изгарят. И това е другата голяма тема. Дали въобще трябва да бъде изгарано подобно нещо в центъра на София, каквото е предложението на управляващите в момента. Те на този етап... Къде в центъра предлагат? На територията на ТЕЦ София, което е зад Централна гара. Да, на градския център на София почти. Интересно. То не само, че е интересно, това нещо и според екологичните оценки ще изпраща в атмосферата по няколко хиляди тона фини прахови частици във въздуха всяка година. Отделно много по-малки количества, но все пак има и опасни вещества, като диоксиди, фурани и така нататък. Отделно е огромният трафик от камиони, които трябва да захранват тази инсталация, понеже трябва да се взима този
преработете ли отпадък, това гориво от, от гара Яна, трябва да, да се взима и да, да се кара до, до центъра на, на София. Това, това означава един огромен трафик само на, на камиони до там. Всичко, това е допълнително замърсяване на, на въздуха, което първо, че самата инсталация е доста скъпа. Тя ще, тя ще ни струва заем от 130 милиона лева само на, на общината. Отделно съфинансирането. И от друга, и от друга страна е да, абсолютно неекологично. А в момента на решението, това, което до, до голяма степен се прави с тези отпадъци, с този РДФ, който се, се произвежда от отпадъка, е, че да, той отново се, се, се зарива в земята, където няма абсолютно никакъв смисъл от това, което се случва. Около две трети се, се зарива на Хамбогров, другата една трета се изгаря в, в, в Враца. Добре, вие с вашето движение се борите за тези неща, но няма, имате ли кой да ги внася в парламента? Защото в края на краищата, за да се реализира една такава идея, аз ви слушах много внимателно, са необходими и законодателни промени. Точно така. Ние заради това сме го предложили. Готов законопроект, внесен, да изпратен до всички народни представители. Така, че... Който желая да го внесе. Именно. Готов е само, само някой да, да, да го подпише и да го внесе от, от собствено име. Ние нямаме, дори нямаме претенции да, някой да, да, да ни споменава като, като автори. Просто да, да го направят, понеже това е така правилното решение за България. Знаете, ние сме гражданска организация, нямаме народни представители. На, на този етап ние това, което правим, е да, да се опитваме да, да работим с различните политически сили, така че да ги убедим в това, че, че са необходими едни, едни подобни предложения. На този етап по отношение на, на отпадъците да не срещаме така достатъчно разбиране. Но ето бяхме в парламента, да речем, миналата седмица, ако се не лъжа, по, по отношение на, на темата за, за ток. Там да. Сигнализирахме, че са внесли един законопроект за повишаване деца, който би повишил цената на, на тока за, за гражданите с до 7 лева на мегават час. И това се прави, защото искаха да, да направят един списък от около 30-ти на фирми, на които държавата да ги субсидира. Това са големи такива въглеродни фирми, които замърсява въздуха. Сега преминаването на, така, на борсата, сигурно хората започват вече да се притесняват. Да, това, това е, е другата тема. Но когато понеже това е важно. Опитаха се, държавата да се, се опита на 30-ти на фирми да даде 220 милиона, милиона лева, които ние да ги платим, гражданите, с, с по-скъп ток. Е, добре, след това като... не е държавна помощ по някакъв начин? Ами, това се прави в различните европейски държави, именно за да се финансират такива големи производители, които изпускат много въглеродни емисии, да могат да минат към по-екологично производство. Добре, като политика има, има някаква логика за, за това нещо. Обаче въпросът е, че в България ние ги даваме тези пари, без да очакваме те да бъдат да използвани за по-екологични производства. Просто ги подаряваме. И това са, са фирми, които така или иначе са, са на, на печалба. Официалната печалба на, на тези 30-ти на фирми е около 1,5 милиарда за миналото. Добре, те трябва първо да ни обяснят обосновано ли е предстоящото повишаване на цените на електроенергията. Едно подобно предстоящо... Да. Сега, след... Първо да уточним, че, че след нашите сигнали, след като ходихме и в комисията в парламента, изложихме своите доводи, това решение беше отхвърлено от комисията по енергетика на, на второ четене. Все още не е гласувано в зала. Така или иначе обаче, най-вероятно предстои едно поскъпване на, на цената на тока, макар и с по-малко от колкото трябваше сега да, да поскъпне, заради други фактори, като да речем въглеродните сега... емисии на Марица изток и така нататък. Така че със сигурност трябва да се отговори на въпроса обосновано ли е, доколко е обосновано и дали трябва да се натоварват изкуствено гражданите за сметка на едни предприятия, които така или иначе... Ще видим сега с падането на цените на газа, дали ще се коригират цените на парното, на електроенергията и така нататък, всички производни.
вече се появиха първите така симптоми, че това едва ли ще стане, тъй като газа се ползва предимно от металургични предприятия и така нататък, и така нататък. Точно днес от Изправи се БГ пуснахме едно становище, да. До КЕВР, до Министерството на енергетиката и до Комисията в Народното събрание по енергетика, в което казваме, че няма необходимост от законови промени, така че да се намали цената на парното, да речем, в София с задна дата от 1 януари 2020. И така че няма да не се крият за законодателя, да не се крият. Възможно ли е хората, ние, потребителите, да получим по-евтино парно и ток, примерно, с задна дата, както се говори, че това ще стане с задна дата от август месец някъде? Възможно е, да. Ако го искат, законодателя може да го направи. И не само... Оставаме. Още КЕВР може с тяхно решение да го направят и не са нужни законодателните отделни промени, именно до това е становището, което и ние изпратихме. Дали ще го направят е друга тема. Нашето опасение е, че няма да го направят. Една от причините, да речем в София, е, че Топлофикация по неофициални данни и тази и за 2019 година е със сериозна загуба от порядъка на над 50 до 100 милиона лева. Така че е много вероятно тези пари да бъдат използвани, за да се покриват отново огромните течове в Топлофикация, вместо да се оздрави това дружество. Това, което се прави, е, че отново гражданите плащаме много по-скъпо, вместо да се управлява Топлофикация ефективно. Вие добре, знаете... ще има ли глътка въздух? Според вас, вие сте човек, който се занимава с тези проблеми след понижаване цената на газа. То се оказа, че не е само за нас, ами за една група държави. Не както ни го представиха. И... Да. Даже ние сме били позакъснели малко с така е. Този акт. Така е, да. Това стана да са след мерки да от Европейската комисия, всъщност. Да. Така че, дали ще има глътка въздух за бизнеса? Вероятно, да. Дали ще се усети от крайните потребители? Това е големия проблем. И нашето опасение е, че реалното намаление няма да стигне до нас или дори да има някакво намаление на цената. Тя ще бъде по-скоро символична. Със сигурност няма да бъде в рамките на тези 40%, които е намалена суровината. Те, докато стигнат до нас потребителите, може да бъдат и минус 40%. Именно това е и моето опасение, че при положение, че да речем за София, където е най-голямата топлофикация, да. че тя е с толкова много загуба, при положение, че тя да дължи на Булгаргаз 200 милиона лева, е много вероятно тези пари, които сега се спестяват, които трябва да ни бъдат да върнат на тези един вид от 150 милиона, де факто... Аз си мисля и нещо друго. Не е ли по-добре тези пари, които трябва да бъдат връщани по някакъв начин да отидат да се стопи този дълг на Топлофикация, защото ние страдаме от този дълг с високите сметки. Дълга на Топлофикация към 2019 година е 860 милиона. 200 милиона, да. Са задълженията само към Булгаргаз. Дори да върнат на Топлофикация тези 50 милиона, които тя не е надала за суровината, това не решава проблема на Топлофикация. И ние продължаваме да плащаме много, много по-скъп газ. Понеже, добре, задна дата, добре, ни 50 милиона, Топлофикация си намалява за задълженията. От тази гледна точка, добре, обаче ние гражданите продължаваме и със задна дата, и за напред да плащаме неоправдано до скъпи газ, да оправдано до скъпо парно, в крайна сметка, именно защото Топлофикация не се управлява ефективно, цената е твърде невисока заради на високите разходи на дружеството. Да. И ние всички плащаме за това, плащаме за некомпетентно управление, плащаме за това, че някой не си е свършил работата, някой не е защитил интересите на гражданите. И сега вместо да се намали цената на нашите сметки,
е много вероятно в по-голямата част от тази сума да бъде отново за сметка на нашето блокиране. Как коментирате протеста на медицинските сестри, защото имаше обвинения спрямо вашата лидерка, че го яхва с политически цели? Госпожа Манолова подкрепя медицинските сестри. Аз знам, тя от началото, да, но... Да, още от 1 март миналата година. Тази година, от 1 март, когато те започнаха отново протеста си, тя е до тях всеки ден. Ходим на протестите и постоянно. И аз се радвам, че след като приключи барикадата в парламента, те и излязоха, поздравиха се, опровергаха тези твърдения, като нашата цел не е да го правим ние, да им ставаме говорители, ние да им яхваме протеста или каквото и да било. Ние го правим, защото вярваме в това, че каузата им е справедлива и ние сме до майките от системата ни убива, които са партньори и да изправи се СБГ от самото начало. Вие знаете, Вера Иванова е член, да. Беше член на инициативния комитет на госпожа Манолова. Тя е член и да и се изправи СБГ. Така че ние работим и с тях и изключително близко и изключително добре. Аз ми попитах, защото ето днес вече има някакви видими резултати. Реши се да се отпуснат едни пари за медицинските специалисти и за сестрите в детските градини. Ще има корекция и на нощния труд, който е 25 стотинки на час. Явно има резултат от протести. Но лошото е, че тези резултатът протести... Резултатът от протести има. Въпросът е, че те и в момента, вместо да седнат, както беше петък. Петък излязоха медицински китенките сестри с едно предложение за споразумение с властта, в което да седнат, да приемат или да не приемат, да обсъдят исканията, да се види кое може да се постигне и кога. Но има и нещо друго. Тези жени го изстрадаха. Те се бориха през цялото време. Те продължават. Те да. И в момента в дъжда, третите дъжди, те са там. И извоюваха увеличение на заплатите, което днес съобщиха, и нощния труд. Обаче ние не ги подкрепяме. Няма хора, които да отидат там. Вие видяхте, когато стана тази неприятна ситуация с прозореца, хората минаваха, ние наблюдавахме, колите не спират. Изобщо като превърнахме се в нещо, не мога да ви обясня точно какво. Има едно подобно така... Една подобна тенденция, при която протестите някакси минават и заминават и ние не ги усещаме, че заставаме вече нечувствителни към гражданската активност. Но в случая, дори това, аз държа да се върна на това, което и ми предложиха, понеже това, че в момента увеличават символично заплатите на медицинските сестри, това не е достатъчно. И аз мисля, че има вече изказвания и от страна на медицинските сестри, че те не приемат това увеличение. Те да настояват заплатата на медицинските сестри да е в размер на 2 минимални работни заплати. Което е логично, което е разумно, още повече при положение, че това е труд, който става все по търсен и все по малко предлагане в нашата страна. Вече има и информация да речем за Габрово, как там не им достигат медицински сестри. Не още, само Габрово, още от сега. На много места е така. В Италия, където вижда цялата тази ситуация около коронавируса, дори е ясно, че в Италия се опитват да постигнат споразумение с техни пенсионирани медицински сестри да се върнат на работа и така нататък. Изобщо има нужда в цяла Европа, може би и в целия свят, за това да се
цени труда на такива специалисти и ние вместо да се отнасяме по такъв начин с тях, да ги принуждаваме да спят на палатки 10 дена вече, да ценим труда им и да получават едно достойно заплащане, това не е... Не е каприз. Не е каприз по никакъв не е начин. Лукс. Опитаха се, аз ми да, попадна да... Просто нямаме време, даже това кажете. Да, съвсем набързо в социалните мрежи ми попадна една информация за заплатата на Бойка Анастасова през последните 15 месеца. Изключително грозно се опитваха да представят тя колко много пари би била взела, при положение, че то като се сметна на месец става ясно, че заплатата е за последните 15 месеца. Да. Средно е по 709 лева на месец. Да се замислим това за София... Като се сумира, изглежда голяма сумата. Да, като не е нетно, ми като е брутно и като е за 15 месеца назад, може да изглежда голяма. Много ви благодаря за днешното гостуване. Благодаря ви за отговорите на въпросите. Войслав Тодоров, Изправи се БГ, гост на предаването Делници. Сега е време за реклама.